Днеска ще имаме едно чудесно време. Ще се поздравяваме, ще се оценяваме, ще се насърчаваме, нали така, брати и сестри. Честит празник, Цветница, това не е оригиналното име на празника, между другото, оригиналното име е тържественото влизане на Исус Христос в Ерусалим. Впоследствие вече, понеже ще разберем защо са носили върбови, палмови клони, вече това е преминало в празник на цветята, но така или иначе е един чудесен празник, нали така, брати и сестри. Колко от вас с дигане на ръка сте с цветни имена? Брат Краси, ти ли? Задръжте така. Цветни имена на цветя, на върби, на фиданки. За момент са. Едно, две, три, четири. Четири, само четири ли сте? Много малко. Някои от децата нямаме ли? Добре, имаме ни чудесни подаръци. Стран, Нелия ще ви даде за тези. Задръжте си ръце, тя да ви запомни, за да не обърка с някое с друго. Да. Добре. И вие ли искате? Еми няма как. Тъй, те, понеже аз мислих, че са повече от 30, пък то се оказаха, че са само 4. 4 или 5 сме? 4. Добре. И така, Бог да ни благослови. Ами ще има... Значи, Анелия, раздай за всички сестри по едно такова хубаво цвете, по случай празника. И така, студено ли ви? Има ли някой да му е студено? Ако ви е студено, пускаме живи песни да се затоплите. Зимата си отиде. Благодариме на Бога, че започна пролета и лятото, сестри и братия. И така, Бог да ни благослови. Днеска ще имаме така хубави неща. Ще си говориме и във връзка с чудесния празник. И ще почетеме някои хора. Знаете какво ни каза Божието Слово, че казва се, да, днеска толкова много цветя тук се сипват. Наистина на цветния празник цветята са в изобилие. Защо не? Нали така? Библията ни казва, почитайте всички. Почитайте всички. Почитаме ли се, брати и сестри? Обърни се на човека до тебе и опитай ти, почиташ ли ме? Почиташ ли ме? Питайте се. Значи, едно от основните неща на това, което Божието Слово ни учи, е заповедта на Исус, а именно обичай ближния както себе си. Да, ти си бъдещо свете, евентуално. Обичай ближния както себе си. А как може да се обичаме, ако не се почитаме? Нали така? Така че питай го пак човека, ти почиташ ли ме? Нали? Така че е много важно да почитаме хората и да даваме почет и уважение на всички. Независимо от трудностите и от тежкия живот, това няма никакво значение. Вируса не трябва да е причина ние да спреме да се почитаме и да се уважаваме. Нали така? Верно ли е? Вируса си ходи, той, ние не го почитаме него, той е убиец на човеците, но ние ще продължим да живеем, защото Бог ни държи живи, крепки и ще вярваме в него, ще се молиме и той ще върши отново чудеса. Нали така, сестри, братя? Добре. Сега, раздадохме ли ги всичките цветя и букети? Добре, Бог да ни благослови. Преди да минем към причината за този празник, това, което ще си говорим след малко, е смисъла на този празник, смисъла на цветница. Какъв е смисъла? Във всяко нещо трябва да има някакъв смисъл, нали така? Всяко нещо, което правим ние. След което после ще имаме едно чудесно хваление от София. Специално са дошли, нали пеш не сте дошли, слава на Бога, защото имахме един човек, който идваше 2 години пеш на църква от София тук. Да, нали го помните? 2 години пеш. Аз сега да видим кой е ревностен за Бога. Айде, аз идвам с кола 27 години, ама не първите години с влака. Но 2 години пеш, а? И то през нивите. Значи той стигаше до Лозен с автобуса, брат Митко, и оттам тръгваше пеш през ливата, през поляните, през нивите, върви с една раница. Имаше едно тако като бастунче да не затъне някъде, ако има тресавища, някакви такива неща. И идваше на църква 2 години. И сега аз го връщах, разбира се, но сега... За съжаление, обаче, мисля, че май се оженили, не знам какво стана и спря да идва на църква. Да, нещо такова се случи.
И защото много ангажиран, вече работи, не може и така и край. Но въпросът е, че това беше пример за голяма ревност. Някой път хората живеят на 250 метра от църквата и какво се случва с тях? Сериала по-ценен. Нали така? А защо не трябва да е сериала по-ценен? Защото в църквата се казва, че там, където сме събрани двама или трима, там е и Господ помежду нас. Нали така? Сериалът, това е една човешка измишльотина. Нереално съществуващи измислици и сценарии, които не се случват въобще. Те са идеални неща. Идеални неща не съществуват. Но в присъствието на Бога, в общението на вярващите, в насърчението, което носи църквата, е нашето щастие, нашия живот. Също, когато сме болни, когато сме немощни и когато отидеме на църква, Господ ни зарежда със сила. Не е ли така? Къде ще намерим силата? И на работата ли силата там? Ако беше силата в работа, цял свят ще бърза да тича на работа. Там парите са там, но не и силата. Силата е при Господа. Амин. Там, където сме събрани в името на Исус. И така, сега... Тук къде отиде, брат Веско? Ала да пускаме снимки там. Или ти завърташ? Аха, добре. Ще си кажем след малко за смисъла на този чудесен празник, брати и сестри. Има десетки, стотици християнски общества, които го празнуват тук в източния свят. Нали? Ние сме източния свят. Иначе в западния свят те си го изпразнуваха преди около един месец. И сега е моменти да ви кажа някои съобщения. Между другото, следващата сряда, нека да кажем всички заедно, сряда, на 28-ми. Казвам ви го, за да не го забравите, защото ние забравяме всичко. Нека се събудим и всичко забравим. Не трябва името да си забравите и Библията не забравите, пък другите неща, дори да ги забравите, ще си ги напомним. Нали? Но в сряда на 28-ми ще имаме на това място концерт. Ще ни гостуват Иван Иванов заедно с сина си, певицата Тинка, тук от Пирдоп, която е, и семейство Ангело, тези чудесни музиканти от Кюстендил. Така че нека да дойдеме тогава от 6 часа. Но понеже ще има и други гости, ние сме го обявили така публично и ще дойдат доста хора. И при всички случаи елате по-рано, за да може ние ще наредим всичките столове, да имате места. Нека да изкараме едно време. Какво е в сряда, брата и сестри? В сряда какво е? Празник ли е? Концерт, да. Нали? Но само да ви припомня, знае ли някой наистина библейски кога е разпънат Исус? В кой ден? В сряда е разпънат Исус. Не е в петък. Това, дето се твърди, нали, от традиционните вероисповедания, това не е истина. Според Библията. Защото според Библията Исус трябваше да седи в земята 3 дена и 3 нощи и на третия ден да възкръсне. А ако той е разпънат, най-простата логика, ако той е разпънат в петък след обяда вечерта, има само един ден и една нощ и в неделя трябва да възкръсне. Значи нещо има противоречие. И противоречието е там, че криво са изтълкували в историята това, което се казва, че в Изход 12 глава много ясно се обяснява, че на 14-я ден от месец Нисан, еврейския месец Нисан, агнето трябва да бъде заколено, това беше един преобраз на идването на Исус, на 14-я ден, извинете, на 14-я ден. На 10-я ден трябва да го вземат агнето, да го донесат в домовете си. Това беше момента, когато евреите трябваше да излезат от Египет и да влезат в пустинята за около 40 години. Но този момент е пророчески. 10-я ден, когато Исус влиза в Ерусалим, тук това е било първия ден на седмица. Т.е. това е било съботен ден, нали? И след още 4 дни Исус беше, агнето беше заколено. Това е доказано според Библията. Отделно там се е водило събота. Това е било голямата събота, която е започвала от сряда. Всички тези дни. Събота, думата събота означава почивка. Това е голямата почивка. И в първия ден на тази почивка, след обяда, към 4 часа Исус издъхна. Т.е. агнето беше заколено. Четвъртък, първи ден и четвъртък през деня, четвъртък през нощта, един ден и една нощ. Петък през деня, петък през нощта, един ден и една нощ. Събота през деня, събота през нощта, един ден и една нощ. 300. И неделя рано сутринта той възкръсна.
ето е връзката тук. Но човек трябва, ние не осъждаме никой, както твърдят, нали, хората, нека да го празнуват все пак, но все пак, когато задълбаеш повече в Библията, виждаш малко по-ясно нещата, нали така. А пък аз ви насърчавам вие да го правите, за да виждаме малко по-ясно някои неща, иначе цял живот ще ни бъдат в тъмнина. И така, сега, има едно съвсем накратичко за 2-3 минутки, ще почетеме един човек тук помежду нас. Библията ни казва следното. Една от Божиите заповеди, каква е, брати и сестри, свързана с родителите? Някой знае ли? Почитай баща си и майка си. Защо? За да ти бъде добре и още нещо. И за да живееш много години тук на земята, се казва в Библията. Това е една от Божиите заповеди. И вижте, Бог иска да живееме според тази заповед. Той иска да живеем, той не иска да мрем. Той иска. Но от съществено значение е ние да изпълняваме това, което се казва. Сами Исус тази заповед е предаде отново, нали, и ние днеска я съобразяваме. Колко от вас обичате родителите си с дигане на ръка? Имаме ли такива? Сега някои са преминали, разбира се, но живите, които са, какво трябва да ги правим? Да ги въртим на шишли, да ги мъчиме, да им говориме лоши думи или да ги почитаме. Нали така? Сега, тук има... Сега, това съм аз там в средата, това е моята майка. И тя е тук между нас. Нека да поздравиме. Дай от тези от номер едно, дай. Дай от номер едно. Тук сме вече стари на тази снимка. Сега, тук тази снимка, аз искам да я почетем, защото тя не идва всеки ден в нашата църква. Тя е помежду нас. И тя идва на един концерт в читалището. Бяхме преди години. Една зима беше студена. Коя е тя тук на тази снимка? Може някой да предположи? Малкото дете. Ето, вижте, едно малко дете. И сега в момента е на 83 години. Нали? И две. Добре, и две и половина. Има ли някой над 80? Ти на колко години беше, Тинка? Да, да. 80. Значи ти си, вие сте набори горе-долу там. Да, ти си най-старата между нас. Добре, давай следващата снимка, да минат бързичко. Това е тук... Нали, тук е с моя баща, той почина и той се спаси, отиде в небето. Това е моята сестра там. Ето е майка ми. Вижте, това е било модата на времето. Нали? Така, бритон, ножица, или как да го обясним, не знам. И тук съм аз. Ето, вижте, тук гледам в някаква посока, аз не знам каква. Добре, давайте нататък. Тук вече сме на средна възраст, нали, сме пораснали. Тук някъде бехме на пещера тук, нали. На лом ли е това? Аха. Интересно, що се ме тегли към лони види, но ето защо. Добре, давай нататък. Тук съм абитуриент, брата и сестри. Тя бехме тук на НДК-то, това е на една от терасите и там ни беше абитуриентския бал. Между другото, като построиха НДК-то, първият абитуриентски бал се проведе там и ние бяхме късметлиите да участваме там и си направихме ни снимки. И така, има ли още? Тук пак от абитуриентския бал, малко не се вижда от телевизора, но важно е, че най-важният човек, без който аз нямаше да съществувам, а вярвам и всички вие, без вашите майки нямаше да съществувате. Нали така? Да, тук вече е на средна възраст, 60 и колко си тук? Да, добре, тук това е сегашна снимка от онзи ден, така че... Добре, още малко нататък. Имаме ли още или това е? Да, тук бяха на един круиз с моята сестра. Там ето го кораба този големия и ние щехме да ходим, ама нещо се провалиха нещата. Но Бог да нареди да ходим и е хубаво, особено на тази възраст, вместо човек да седи цял ден да се вайка, да слуша за вируса, нали? Хубаво ли е да отиде някъде на пътешествие, на прекарване? И благодаря на Бога, моята сестра е осигури тая възможност и тя обиколиха. Къде бяхте сега наскоро? В Хавайите. Ето това е. Ние до лесно не може да отидеме от вируса, а те на Хавайите, молете се. На 83 години без малко. Ами амин, това да бъде за всеки един от вас. Нали така?
Това е благословение за всички. Божието Слово, Библията, Господ каза, че Той е много милостив и Той иска да ни благослови до дълбока старост да живееме. До дълбока старост, брати и сестри. И то не дълбока старост и едва му ходиш с три бастуна и с пет патерици и с две инвалидни колички. Нали? Такова нещо не е. Това какво е си? Дълбока старост, здрав, прав, нормален, ето това е желанието на святите. Пише го в словото, е перефразирано това. Тоест, той казва в Исаия, аз ще ви нося на крилете си до дълбока старост, Господ казва. Какво се иска от нас? Естествено, че се иска нещо. Иска се да вярваме, иска се и да се молиме, иска се и да го искаме това, брати и сестри. Иска се да искаме. Така че аз ви насърчавам, мечтайте по-далеч, особено възрастните хора, нали, брати и сестри? Нека ги затворим. Иначе там има една хубава кофа и потапяме, за да не се чува звука. Значи, нека да, да мечтаеме малко. Всеки един от вас да си представи, че ти можеш да издържиш до дълбока старост. Много е важно какво ти е предадено в сърцето за живота въобще. Дали ще живееш много или не. Дали иска Бог да живееш. Естествено, значи Бог иска да живееш. Обаче, като не ти е вложено, предадено от родителите, ако щете, и човек се преснява, малко те заболи тук зъба, а утре умираме вече и край. Така си мислиме, нали? А ти и аз трябва да се въоръжиме с голяма енергия. Беха направили в Съединените щати едно изследване, вижте колко интересно изследване, минаваме към празника, значи почетахме моята майка, нека да я поздравим още веднъж. Бог да я благослови, ето е тук, вижте колко е така... Айде, за килограмите няма да говорим, друг път. Тоест лека, нали? Добре. И изследването е следното. Изследвали 300 000 възрастни хора, които обаче били много мотивирани, това става в Америка, да правят неща. Били над 70 годишни. И те сега им дали работа да правят нещо. И всичките много успешно в продължение на няколко години се справили. Били толкова амбицирани. Много малко, малък бил над 90%. Се справи много малък процент, вече е уморени, смея и така нататък. Обаче, последствие извода какъв бил. Нали, това е било такова статистическо проучване, да може да се види как върви населението. Хората били толкова мотивирани. Извода какъв е бил, защо останалите хиляди, защото, вижте, в Съединените щати живеят над 350 милиона души. Сега 300 000 души, сега едно 30 души. Много малко. Защо останалите не са така мотивирани? И като ги разпитвали после, какво ви накара и какво е общото, което беше като така нишка, която да тегли живота ви към бъдещето и към така постижение, постигане на различни неща. И направили изследване за всички. Да, един казал, да речем, децата ми са мой мотив. Друг казал, съпруга, ако са живи, разбира се. И така нататък. Обаче, повечето имали едно общо нещо, което било за всички. И то е много важно и ние, може би, той е извод, че си го направим. И ще говорим, между другото, на тази тема, но след празниците. А то било следното. Преди да ви го кажа, само ще ви поясня, че повечето възрастни хора днес за какво мислят и за какво мечтаят възрастните хора? Примерно, с две думи. За пенсиите, да. Топа едни мечтателни пенсии, както и да е. Но повечето, да, мечтаят да имат здраве, да имат храна, мечтаят децата им да им дойдат на гости, нали, да ги посетят. Мечтаят да общуват с някой, да направят едно добро и така нататък. Но процента, в който изследват там, и това е също и в България същото, е, че големия процент от възрастните хора, винаги когато се съберат, те говорят за миналото си. Ей, тук как бяхме, как живяхме, как така бе, и колко хубаво беше, и всичко е вече в миналото. Разбираш ли? А тези 300 хиляди души са обяснили пенсионери, възрастни, че това, което ги метавирало, че те не мислили за миналото, а мислили за живот сега и за постигане на неща сега. И затова успяли да постигнат неща. Разбирате ли? Не, че е лошо да имаш спомени, но спомените и живота в младостта са останали там. Не дай гледа назад, защото те няма да се повторят. А ти има и вяра, винаги има видение, виждане за днеска, за бъдещето, за всеки ден имаш.
по-добре да живееш сега и утре с виденията, които Бог ти дава, виждането в живота, отколкото да останем преди много години. Многото спомени хубави. Моята майка не ми каже, че тя израсла като сирак, нали, така без. Не, това беше нейната майка там като дете. Тя е починала съвсем млада. Там от туберкулоза или какво беше някаква болест, и на 29 години. И тя остава съвсем сама. Нейният баща се оженва повторно и вече мащиката се държи лошо, и вече пращате по Бургас, насам натам. Тежък живот, брат и сестър, тежък живот. Пълно е с такива тежки съдби. Животът те подмята тук-то там. Не знаеш кои сте родителите, какво ще, просто случва се. Но това, което човек трябва да осъзнае в един момент, и това е нещо, което ще му даде мир, е най-добре човек, дори да има тежка съдба, да намери мир с Бога. Защото вече където и да ти е живота, и където да ти се да отидеш и да живееш, вече ти си намерил източника на най-големия мир. Независимо от миналото. Миналото няма значение. Миналото не може да ти даде живот. Да знаете, миналото ти дава опит, дава ти уроци, но не и живот. Живот ти дава Бог сега и твоето видение и желание и твоята амбиция за бъдещи постижения в този свят. Амин. Верно ли говорим така? Има нещо верно. Добре. Така че ви насърчавам да гледаме напред, както се казва там апостол Павел казва, задното забравям и се простирам към предното, към прицелната точка. Прицелната точка на апостол Павел беше срещата му с Исус. Това е най-големия връх. Нали? Защото всички останали други мотиви в живота отминават, изветряват, преминават. Нали? Обикновено ти желаеш да си отгледаш децата. Ето както ако ние, които сме имали майки и бащи, ако тези майки и бащи не са били да се грижат, верно ли е, брати и сестри? Има ли много грижа, вие, които сте майки? Ми има, естествено. Ми да смениш пелените и памперсите, да не е лека работа. А? И то само това ли е? Пам да средиш за млеко там в уния години, дето млекото дефицит. Даже сме средили 91-а година, аз съм средил за кисело млеко на една опашка там пред нашия блок. 4 души опашка, 50 метра опашка, 4 души. И даваха само по 4 кисело млека. Беднотия. Мизерия беше. Ма някой трябва да го направи това, някой трябва да се погрижи. Така че затова Бог казва, почитайте родителите си, обичайте ги, уважавайте, се хвърлили нещо за вас, оставили са нещо във вас. Другото, което правят родителите, те влагат също така тяхната амбиция в живота, те влагат в децата си. Верно ли е това? Ако родител е амбициозен, децата ще станат също много амбициозни. Ако родителът е само да си ядеме и да си спиме, това е смисъл на живота и децата станат още по-зле. Още по-зле. Те пък само ще спят и ще им се сервира в леглото само. Това е смисъл на техния живот. Защото винаги плътта отслабва с течение на поколенията. Благодаря на Бога, моята майка там се пенсионира в Министерство на финансите, достигна до такива височини. И така, вълнуваме се, че независимо от трудността, Бог благославя и може да издигне един човек от най-обикновеното положение до благословено място. И ние днес ще продължим да си говорим за, набързичко ще поговорим за влизането на Исус. Между другото, влизането на Исус е нещо подобно. Исус дойде в този свят, в Ерусалим говорим, брата и сестри, за да може ние всички, които приемеме тази вест, тази информация от Божието Слово, ние да се издигнеме пред Бога обаче. В какъв смисъл? Ние да намериме Бога, Той да ни даде мир, ние да му дадем стария начин на живот и греховете ни, Той да ни освободи, да ни изчисти, да ни поведе по Неговите пътеки и накрая на живота, тук Той естествено ще ни учи, но накрая на живота Той ще ни благослови с вечен живот. Разбирате ли? Ето това беше смисъла на идването на Исус. Той дойде тук в Ерусалим за, първо за своя народ, знаете. Неговия народ, между другото,
беше възлюбен от Бога, още от Адам и Ева. Те се водиха от Адам и Ева нишката. Като тръгнеш, стигаш до Ноевия ковчег, от Ноевия ковчег през Аврам, през Яков, през Йосиф, през Моисей и стигаш до Исус. Ето е цялата тая нишка и целият този народ е Божия народ тогава. Те беха възлюбени. И той дойде, влизайки в Ерусалим, ще прочетем малко в Лука 19 глава, нека да отворим бързичко, ако може, разбира се. Там Лука 19, сега ще ви кажа кой стих, 28 стих, но нека да поразмишляваме, ако може, ако не, не е проблем. Исус дойде пред града, брати и сестри, пред Ерусалим и се казва, аз бързичко ще ви перефразирам, за да не си изгубим времето, че той застана пред града и плака за него. Исус плака за града. И някой ще каже, как му е па за града да плаче? Сега, какво е града, камъни и дърветата да плаче за него? Не, града се имаше предвид хората и самата история на този град. И се казва, че Исус плака и каза, да би знаел да в този час това, което служи за мира ти, но сега е скрито от очите ти. Ето твоето, аз го пресказвам това, ето твоите неприятели ще дойдат и ще те обсъдят около тебе и ще те унищожат един ден. Защото ти не позна времето, в което беше посетен, каза Исус. Той имаше предвид себе си и неговото идване в святия град Ерусалим. И сега ние бяхме в Ерусалим преди години половина близо и видяхме точното место от Елеонския хълм, брата и сестри, то се вижда в ниското, как Исус е слизал от Елеонския хълм надолу и отивал през една от портите на града. И може да си представиме, ето както се казва тук в 37 стих, когато вече се приближаваше превала на Елеонския хълм, цялото множество ученици започнаха да се радват велегласно и да славят Бога за всички велики дела, които бяха видяли. И казваха, 38 стих, казваха следното. Значи, това е момент, който всички ние знаеме. Казваха следното, благословен да бъде царят, който идва в Господното име. Мир на небето и слава във висините. Някои от фарисеите от народа казаха учителю, смъмри учениците си, а той в отговор ви рече, казвам ви, че ако те си млъкнат, то камъните ще извикат. И като се приближи, видя града и плака за него и каза, да би знал това, което ви казах преди малко, това, което да послужи за мира ти в този твой ден, но сега е скрито от очите ти, защото ще дойдат върху тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат окопи около теб, ще те обсъдят, ще те отеснят от вред и ще те разорят и ще избият жителите в тебе и няма да оставят на тебе камък на камък, защото ти не позна времето, в което беше посетен. И вижте, представете си, Исус върви с цялото шествие от ученици. Исус не вървеше сам, вървеше с много хора, брати и сестри. И ще разберем какви хора имаше с него. Част от тези хора бяха учениците на Исус. Част от хората бяха обикновени хора, които харесваха служението на Исус и се бяха приближили към него. Имаше и също много фарисеи. Имаше и много деца. И когато децата хвалиха Бога и всички викаха, както се казва тук, и казваха благословен царят, който идва в Господното име, мир в небето, слава в висините. И тук ни се обяснява, че народа, фарисейския народ, говорим за фарисеите, казваха на Исус, учителю, смъмри ги тези ученици, а той в отговор ви каза, казвам ви, че ако тези млъкнат, камъните ще извикат. Или с други думи, това, което се случваше, хората, когато минаваше Исус, велегласно всички в един глас започваха да хвалят Бога. Те чувстваха такава благодат в сърцата си. Възхищение към Бога обаче. Нали? И нека си припомним Исус как беше, как ходеше той. Той беше на с какво дойде той? С мерцедес? Или с трабант? С едно осле дойде той. И това беше умишлено, защото това беше пророчество в Захария, което казва, ето
Моя възлюбен ще дойде на осле, рожба на ослица и така нататък. Защо Исус, не можеше ли Исус да влезе пеш, брати и сестри? Що трябваше сяпа да язди? Даже се казва, че те, когато взеха това малко осленце, което никога не беше обяздано, също има значение, те си сложиха дрехите върху вместо Самар, нали Самар се казва това, дето се сяда, те сложиха дрехите си хората. И той седна на тях. И те вървеха с него. Защо, брати и сестри? Това е магарето, брати и сестри, е преобраз на смирението, което Исус Христос трябваше да покаже. Да, ето го. Не, то е малко по-катърсто, това е по-голямко. Нема ли някой по-младо младежко там? Да. Но горе-долу същото. Те, еврейските магарица с малко по-тъпи уши, между другото, така, като бяхме ги видяхме, нашите са заострени такива, по-слушат, по-хитри информации. Да. И така, значи, влизайки Исус на това магаре, той показа едно огромно смирение пред цялото човечество. И защо смирение? Защо някой ще каже, той Исус имаше всичко, защо трябва да влиза? Защото той притежава цялата вселена, е негова собственост, според Библията. Небето и земята е негова собственост. Природата, всичко е в неговите ръце. Той управлява света чрез мощта на своя дух. В 103-ти псалом се казва, че Господ обитава в небето и неговото царство владее над всичко. И той има огромна слава и ние, понеже се ние мечтаем за голямата слава, но той голямата слава има той. За какво ни е тая голямата слава? Е голяма и отговорност. Така че, имайки тази огромна слава и голяма власт и голями способности той е създал света, той реши да дойде пред обикновения човек с по много смирен вид и да влезе в най-големия град за това време. Ерусалим се е смятал за центъра на вселената. Той сега също е така добър център. И между другото ще ходим и в Израел тая година с Божията благодат отново. Така че, които искате, се включете през края на октомври. Ако ще Бог, нали, ако всичко е във волята на Бога, да отидем и да посетим. Това са хубави места, които сега като четете Библията и сте били, и сте ги виждали тия места, това е все едно Библията на живо. Виждаш това, което когато отидем, разбира се, което го четем и което сме го слушали много години, ще го видим на практика. И така, Исус, влизайки в Ерусалим, както знаете, първото, което се случи, започна голямо хваление. Исус не смъмри тези деца. Голямо хваление. Когато идва Исус в живота на един вярващ, първата ни работа е да започнем да го хвалиме. Защо? Защото първо ние сме открили, че Той съществува. Човечеството не е дошло от маймуните, брати си. Това е тотална измама. Това е вечната измама на разни, които мразиха Бога. Нито една маймуна до днеска не е станала човек, нито пък може. Освен това, дори 500 милиона години да бъдат, маймуната не може да се превърне сама в човек. Трябва да стане някакво магическо чудо. Освен това сме си говорили там, че не може животно с опашка, изведнъж децата му да се родят без опашки и да почне да се разпространяват без опашки. А маймуната не е имал толкова къл, че да си отреже опашката и вече да се епилира всички косми и вече да стане гладка, фондиотен и така нататък. Трудничко. Затова просто ние вярваме по-добрата информация. Нито един от тези, които твърдат, че сме излезли от маймуните, не е бил при излизането на човека от маймуните. Това са теории. Но ние може да сме убедени, че Бог е създал света, когато първо го намериме лично, общуваме с него, развиеме близост с Бога, получаваме мирът му, нали? Вяра също така, неговите чудеса. И тогава ти разбираш, че всичко останало в Библията е истина. Щом Библията казва, че Бог е създал маймуните, че какво ми ние няма да се съмняваме в това. Ние ще го вярваме. Вярваме ли го, брати и сестри? Колко от нас вярваме, че маймуните са създали човечеството? Амебата, дето ви говорих наскоро, дето грамотевицата е търсила и като ударила вече и живота тръгнал. Как ще тая грамотевица, дето няма акъл в нея, ще гони амебата, дето и в нея няма акъл? И как се оцелиха там в този огромен световен океан? Но трябва да си много прост да повярваш на такива фантастични заблуди, а по-умното и по-лесното е да се убедиш с отговори на много молитви,
че Господ съществува и да прочетеш и да повярваш това, което пише в Библията. И да размишляваш, и да ти се обясни. И така, послаха това с постилането на дрехите, тук 36 стих, вижте, това е много важен момент. Защо послаха хората дрехите си, за да влезе Исус? Хората си съблякоха дрехите и ги послаха. Какво, на какво е смисъл това? Сещаме ли се? Това е смисъл на всичко. Това е едно голямо уважение. Те чувстваха голямо уважение. Сега те не са ходили с 5 рокли и с 10 костюма, единия да го сложи, другия да си го пази чист. Те си съблякаха дрехите, с които бяха излезли на полето, на нивата и сложиха на пътя. Знаете, днес дори в Холивуд, за да може да нали, големите звезди там, нали, в кавички, и големите звезди излагат един червен килим. Не може ли да е зелен? Естествено, че може, но червен вече така. И вече, като милин, червен килим, и най-големият връх било това на живот. Сега вече за дрехите няма да коментираме, защото те са разголени, извъртени и така нататък. Но цялата цел защо? Даже публиката на този червен килим не си събличат костюмите да слагат да минат звездите там, нали? Просто такава е традицията вече, но това е суетна традиция според мен и безсмислена. Докато тук смисъл беше една огромна почет от тези, които обичаха Исус. Не, че ще му стане по-леко на магарето, защото Исус, нали, все пак е на магарето. Магарето много разбира от дрехи, от такива моди тогава. Но виждаме, че това се записа и влизайки Исус на този килим от дрехи. И друго какво правиха, се казва, че те късаха палмови клони, брата и сестри. Нали сме чели? Откъде идва това нещо и защо палмови клони и дрехи? И вижте, всички бяха, това една абсолютно щастлива атмосфера. Хората щастливи, влиза Исус. Нали? Не някакво мъртвило да влиза. Влиза Исус, палмови клони. Аз ще ви припомня един стих, това е Левит 23:40. И нека да това, нали, винаги се говори по тези празници. В Левит 23:40, само да ви припомня какво беше казано в Стария Завет, какво да се прави и защо го правехате. Значи това, пак ви казвам, беше първия ден на Пасхата. Пасхата беше празника, който се празнуваше излизането на евреите в пустинята, излизането от Египет. Нали така? И вижте, в първия ден на празника какво трябваше да направят, освен всичко останало. 40 стих, Левит 23. Така, в първия ден да вземете първите плодове на дърветата и вижте, палмови клони, клони от широколистни дървета и речни върби. Ето откъде идват върбите. Там в нашия блок, на целия блок, всички върби са там. И те хората не разбира, що трябва върби да сложат. Не може ли листа от джанка, примерно? Но ето откъде идва тук речни върби и 7 дни да се веселите пред Господа вашия Бог. Ето това беше смисъла на празника. И когато Исус взе да влиза, те точно това нещо естествено го направиха. Те сложиха върби, палмови клони, клони от широколистни дървета, както беше заповядано. Това беше старозаветния прочит на тези думи. И Исус мина по всичкото това поле, си представете, дрехи и палми. И сега, първата работа на Исус, бързичко говорим, за да може да свършим след малко. Значи, клоните бяха пророкувани в Стария Завет. Дрехите бяха от уважение. Хвалението беше нещо, което Бог искаше. Всички единогласно да го хвалят. В Стария Завет, включително в храма, когато още по времето на цар Давид, знаете, че също това е в Левит, 23 глава, там се обяснява, че Давид заповяда 4000 певци да има, които да хвалят Бога. 4000 певци. Ние сме 10 певци тук или 8 и не сме много малко, си мислиме. Ние така си мислиме. Нали? Пък дали е верно, друг въпрос. А онези 4000 си представете всички като гракнат към Бога и пеят песни. Каква благодат, какво щастие. И така, магарето беше причина и пример за смирение. Сами Исус, знаете, че се роди в ясла, в обор, по същия начин. Не можеше ли Исус да се роди в Дубай, да речем?
в някой хотел там луксозен, в някой небостъргач и там да се роди и на мама синчето и най-разглезени от всички. Можеше. Обаче защо Бог промисли да се роди там? За да може Бог да спаси най-обикновените хора. Иначе най-обикновените хора ще кажат, а, тия са далече от нас. Разбирате ли? Исус дойде като най-последен. Библията казва, той стана най-сиромах от всички, за да може ние да се обогатим чрез неговата сиромашия. Също, той стана последен и на всички служител, се казва. Той стана на всички служител. И така, че какъв е смисъла на празника? Исус влиза в живота, влиза в Ерусалим, влиза в славата на Бога, ако щете, като цар, само че духовен цар, не физически. Хората го хвалиха. Имаше фарисеи там, само ще кажем малко защо фарисеите бяха много кисели в този момент. Знаете, че се говори там в Йоан 12 глава, че фарисеите, като видяха това голямо шествие, освен че искаха да забранят на децата да викат, значи ако някой забранява децата да хвалят Бога или някой да ходи на църква и да хвали на Бога, той човек има фарисейски дух, защото го правиха същото фарисеите. И фарисеите забраняваха и беха се събрали на съвещание и си казват, абе, вижте какво се казва там в Йоан 12:19. Отиде след него целият народ. Значи фарисеите, според Библията, бяха землевладелци. Имаха много имоти, много. Това нашите имоти нищо не са тук сравнени с фарисейските. Всички пари при тях. Въртат шашми, бизнеси, далавери. Храма го беха обърнали на пазар. Исус влезе и в храма, не е ли така? И въпреки всичко, какво нямаха? Нямаха притегателната любов на Исус. И не можеха, никой не се не ходеше при тях. Те съдиха хората, мразиха ги и никой не ще да ходи да има нищо общо с тях. И това нещо, какво ги накара, какво чувство се роди в тях, брати и сестри? Завис. Огромна завис. И Исус нито имаше Бентли, нито Мерцедес, нито нищо такова, нито каручки имаше. Даже магарито не беше негово. Те го вземаха за малко, сега дали под найем или не, не знам точно как е станало, не се казва, но за малко и след това го върнаха. Магари нямаше даже. Дом нещо да имаше? Не, дома си го остави в Назарет 2-3 години преди това. Но целият народ се привлече. Защо? Какво носи Исус? Носи Божията любов към човечеството. И ние затова и ние сме привлечени. И всички християни. Защо са станали християни? 2 милиарда и 350 милиона души са християни в света. Днес. 2 милиарда души. Това е повече от всякакви партии, партийки, истории, групи, дори повече от жителите на една държава, да речем. Нали? Говорим от всички нации. И хората търсят Бога. Какво ни привлича и нас? Неговата любов. Това ни привлича. Реалността на неговата любов. Това не са само ни голи думи. Ние реално преживяваме любовта между нас и Бога. И той е този, който сглобява и формира нашия живот. Който е промислил за утрешния ден. Исус казва, не се безпокойте за утрешния ден. Утрешния ден да се безпокои за себе си. И ние се безпокоим утре, кой ще стане. Други ден ще кажа, по-други ден. Още по септември вече, кой ще стане и вече смъртта ще дойде. Дрън-дрън. Уповавай на Господа, каза Библията. Разчитай на Него. И това е, което е привлякло всички християни днес и хората тогава. И те обаче вървяха с Исус, но в сърцето им скрита горчива завист. Ето това са различните видове хора, които обикалят около Исус тук в този случай. Едните бяха учениците, другите бяха обикновени хора, които чули, че нещо минава. А да, Исус, този сме го чували, кой е? Чакай да видим и ние, нали? Знаете, хора сме много любопитни. И нещо стане, катастрофа и всичко това. И какво като видиш сега? Там, как му фръкнала бронята, тиникията. Обаче любопитството няма насищане, нали така? И тук беше така. Само, че тези не бяха последователи, но искаха да видят какво е това голямо шествие. Другите обаче, фарисеите, те там, обаче в сърцето им. Той им личи на лицето, си представям аз. Горчива се, ще го убиваме там. Целият народ, ето те казва тук в Йоан 12:19. Светът, ето светът отиде след него.
как света, вместо да дойде при нас, ние богатите, пълни с пари, течат ни от джобовите, нали, като вървим, сами падат. Па и те беха и най-стиснатите, между другото. Даже те много малко платиха на Юда Искариотски да отиде и да го продаде. 30 сребърник. Можеше поне 5000 лева да дадат. Нали? 30 сребърника, 150 лева. Такава съвременна равностойност. Стиснати? Как ще давате? Ще взимате. И самия Исус ги изобличаваше. Казва, вие външно изглеждате хубави, но вътрешно сте мъртвешки кости. Вътрешно няма живот във вас. Мъртвешки. Във вас няма никой. Няма го Святия Дух, който е живот. И така, смисъла на цветница, Исус дойде да покаже какво е силата на хвалението. Също видяхме уважението, видяхме фарисеите, които завиждат и до днес. Също видяхме това голямо пророчество, което той каза тук на влизането в Ерусалим, че камък на камък няма да остане, който да не се срине. И той плака за града, че това, което ще послужи за мира на този град, го няма. Вижте, в един град може да има мир и града да е много спокоен в него. Обаче може да има и война. Хората да воюват, да се мразят. Тоест, това, оня, той има повече, оня по-малко. Воюват, мразат се, дразнат се и така нататък. Но по същия начин са били и те тогава, но Исус им каза, че мирът ви ще се вземе. Дори на друго място той казва, както квачка, която прибира пилците си под крилете си, исках да ви събера. Те също не бяха единни, брата и сестри. Вижте, хората, когато са разединени по дадени признаци, днеска знаете колко разединения имаме, нали? Ти си от тая партия, аз па не съм от тая, съм от оная. И това нещо ни разделя. Друг признак. Да речем, ти си, брат Краси, от ЦСКА. Аз па съм от Левски. Е, значи ние вече не сме приятели. Много неща е успял врага да нацепи хората и да са разделени. Също бяха евреите така. Разделени. Той каза, колко пъти исках да ви събера, защото живота и щастието не е в разделението, в единството. Също много родове, знаете, когато са във вражди, в омрази. Щастие няма в този род. Щастието отдавна е изветряло. А мъдростта ни учи ние да сме единни в родовете си, вие, в семействата си. Където има омраза, там щастие няма, брати и сестри, дори в семействата. И така, завистта вървеше и тя с Исус. Исус, влизайки в 22 стих, само пуснете на Йоан 12:22, и там се казва също в Евангелието, няколко така часа по-късно, Исус, влизайки в Ерусалим, той влезе в храма, но преди да влезе в храма, той чу, че гърци искаха да дойдат и да го видят. Филип, апостол Филип, беше заобиколен от гърци. Знаете, че в Израел постоянно и до днес е место на поклонение. Много хора ходят. И това пророчество, за което ви казах, то се изпълни в 70-та година, че Ерусалим беше тотално разрушен. И между другото историята казва, че са разпънали цар, император Тит, със своите римски войски, са избили доста хора, унищожи целият град и са разпънали около 200 000 души на кръст 70-та година. Това е исторически факт. Значи 37 години по-късно те убиха един, нали, убиха Исус. Вижте колко платиха те от децата си. 200 000 платиха. Разбирате ли? Защото този един не е кой да е. Те па без да искат убиха най-главния, нали? Айде беха убили някоя чистачка, там няма ще се разбере. Пак ще платят, разбира се, смъртта винаги се плаща. Но в случая убиха един, но този един цар е на вселената и техните деца и внуци, 200 000 души от тях на кръста са ги разпънали също, както идеят, нали? Но и също целият еврейски народ заради това убиване на Исус през цялата им история беха пръснати по целия свят. Нямат собствена държава, гонени като кучета. Хитлер ги правеше на сапун, знаете, ги убиваше по най-жестокия начин. Държал ги е гладно и те са станали кожа и кости. Гледате по снимките, по филмите за Холокоста и за други такива места. Отслабнали. Ето това е резултата, защото вашите баби и дядовци преди 2000 години убиха най-главния, който носи мира и те очите им бяха заслепени. Естествено, че ако те се покаят, повярват, това проклятие ще се махне, но ако не... И така,
Отиваме веднага на 22 стих на Йоан 12:22. Исус, влизайки, и той казва, като чу тези гърци, че ще идват, и това явно му беше белег, Бог му беше казал, че когато чуеш гърците да дойдат, моментът е дошъл. И той се развълнува и каза, душата ми, там където Исус каза, душата ми се вълнува, и какво да кажа? Отче, прослави името си. Той се помоли в този момент. Дали? Ето го стиха 27. Душата ми е развълнувана. Вижте, ние разбираме за това, което се случваше вътре в Исус от самия Него. Той си го казваше. На едно место казваше, душата ми е прескръбна до смърт. Той страдаше също от много тежки вътрешни скърби. Скръб, голяма скръб. Как се лекува скръб, братистри? С аспирин ли? А? Как се лекува с скръб? С нищо не се лекува. Освен с молитви и с общение с положителни хора, които ще те окуражат, и молитви задължително. Скръбта няма изцеление. Това не е трънче да ти влезете да го извадиш. Но когато се молиш и споделяш скръбта си, Господ те лекува, и така, както и да е. И Исус казва тук, душата ми е развълнувана, и какво да кажа? Отче, значи той говори на хората и след това се обръща и казва, Отче, прослави името си. И в този момент се казва, дойде глас от небето. И сега си представете, Исус влиза в Ерусалим и изведнъж глас от небето над Ерусалим. И хората го чуха. То не е някакъв глас само по GSM-а и само ти да го чуеш. Не, всички, целият народ чуха, защото казаха, а, гръмна се! Нали някой? Те за някой гласува на Бога и се едно се гръмнула гръмотевицата. Обаче Бог се обади и каза, и го прославих, и пак ще го прослави. Той каза нещо много разумно, Господ. Той се прославя, че всичкото това действие на Исус. И хората, някои го разбраха. Исус знаеше как говори Бог на всеослушание, за да чуе всички. Някои казаха, ангел му проговори. Вижте, хората имат различни вярвания. Някои си мислят за небето, че може би един ангел, но чак като умрем ще видиме. Всичко, което казва Исус за Бога и за Бог Отец, което казва Библията, е абсолютно верно. Господ не е малък като кърфица и той не е някой малко такова ангелче и той ни върви така зад врата всеки ден, няма такова нещо. Небето ми е престол, казва Библията, земята ми е подножие. Бог е огромен, брати. Ние вътре в Него живеем и Той дава живот в нас. А не обратното. Не ние му даваме живот. Ние не можем да му дадем нищо. Той е този, който дава живот, дава ни дишане, дава ни всичко останало в живота, дава ни смисъл на живот, дава ни мотивация. Колко е важно да имаме мотивация, да имаме желание да постигаме неща. Не е ли така, брат Краси? Това е уникално просто. А не всичко да ти е вече убито, вече не ми се живее, чакам смъртта. Нищо не ми се прави. Е, трябва да ям нещо. Ама. Това ли е смисъл на живота? Не. Прави нещо до последния ден. Даже моли се. Моли се, кажи, Господи, искам здрав и жив да си дойда при теб. Без никакви залежаваници, без никакви болести. Ние сме го си говорили това много пъти при нас. И така, чу се глас от небето над Ерусалим. Исус влезе в храма и тук завършваме. Какво направи Исус? И това е преобраз на храма на нашия живот. Когато Исус влезе в твоя живот, първата работа е Той да изчисти нещата, които не има мястото там в нас, в нашето сърце. Влезе в храма, храма беше сърцето на Ерусалим, нали? Храма е бил огромен, Соломоновия храм, няколко стотин метра самата сграда на храма беше, отделно с двора и така нататък. Сега има само една стена останала от всичко това. Влизайки в храма, Той направи бич, защото храма се беше обърнал на търгашество, на търговия. И с този бич изгони всичките търговци. И защо, брати и сестри? Но сега някои, да речем, от такива крупни фирми, де търговец, казва, о, как може Исус ще гони търговци? Ние търговците. Абе, тук не става въпрос за това. Тук става въпрос, че местото ви не е там. Търговите си там, защо баш в храма? Защото храма е направен и е писано, че той е място за молитва. Амин. Този храм днеска сме ние и ние сме местото, в което трябва да се молиме. Всеки ден, на всяко място. Вие, аз сме храм на Свети, доказа Библията.
има си време и място за търговия, всичко, което изтърговаме и спечелим, то си остава на земята. Нищо не може да занесем в небето. Нали? Това е пределен факт. Но така или иначе има място, има време, Бог да ни благославя, но не и вътре в храма. Това се води голяма мерзост. Мястото за молитва да го обърнеш в място на търговия и на печалбарство, това е тотална грешка. Исус не можа да издържи, той беше изпълнен със справедливия Божия гняв, направи бич и с бича разби всички такива маси, обърна им масите на тези среброменители, те са били като днешните change бюра. Все едно си представете change бюро вътре в храма. Все едно тук да докараме две change бюра и те да почнат да продават. Нали? Та, каква е тая мерзост? В храма change бюро, брат Краси. Сигурно може и някой заложна да има там. Да залага там герданите, там пендарите и така нататък. Но всичко това беше с цел обаче, защото в храма се изискваше да се плащат жертви и те трябваше да имат от някъде, да донесат от цялата страна, като идват да имат пари да ги обменят, но не беше мястото им там, разбирате ли? Не, че това е нещо страшно, но мястото не беше баш в храма и затова Исус се разневи, не уби никой. И вижте, тук има нещо много интересно, че Исус ги разпъди, но никой не му направи нищо за това. Можеш ли да дойде управа? Ти какво правиш сега? Ще те убие! Не, никой. Просто защото времето му не беше дошло. Но той показа на целия свят. И сега милиарди души четат тази история. А фарисейските фантазии отдавна не съществуват. Те са измряли отдавна. Но милиарди четат какъв беше смисъла Исус да изчисти храма. Този храм сме аз и вие, нали така? Влизайки в нашия живот, той да ни очисти, да ни освети, да ни направи силни. Местото за молитва не е место на слабост. Това е место на благословение, защото какво значи молитва? Ти искаш неща от Бога. Ти говориш с Бога, който съществува, ти си го открил, ти имаш връзка с Него, ти му говориш, той ти отговаря. И ти получаваш неща, молиш се за това, молиш се за нужди, за изцеление и Господ отговаря. Ето това трябва да се прави в храма. И в крайна сметка Исус си изпълни мисията. Да, нека да изправи музичката поне. И тази мисия до края изпълни, за която ще говорим и следващата неделя във връзка с Възкресение. Ще спреме до тук, брати и сестри. Смисъла на идването на Исус в Ерусалим е смисъла на идването на Господ в нашия живот. Какво променя това? Какво промени Господ, когато дойде в живота ти? Донеси ми повече вяра, повече желание да се боря, нали така? Повече мъдрост ми даде, малко повече акъл. И всички сме имали, нали? Всички сме имали нужда от малко повече акъл. Е, този акъл дойде с идването на Господа в нас. Освен това, даде ми повече здраве. Знаете колко хора вече не са между живите, нямат сега здраве, загинаха, а Господ ни дава здраве. Амин. И всички такива положителни неща идват от Бога и идват в нашия живот. Така че нека да запомним, има огромен смисъл Исус да влезеше тогава в Ерусалим и сега Той да дойде и в нашето сърце. И това, за което ни учи Господ, е да служиме на останалите човеци. Значи, когато ти и аз станеме християни, една от основните цели на Бога е не хората да почнат на нас да ни слугуват, ние да станем някакви господари, само така да правим с пръста. Това е против Бога. Той каза Исус, аз не дойдох, за да ми служат. Аз дойдох, аз да служа, за да се спасят. И ние също трябва да следваме този пример. Господарски менталитет не е угоден на Бога, между другото, ако четете в Новия Завет. Господ иска ние да служим, ние да направим добро, нали така? Какво казва Исус? Как ще разлъчва овците от козите? По какви празници? Признаци? Гладен бях и ме посетихте. Нали? Болен бях и ме споходихте. Кой трябва да ще да го прави това? Аз и вие. Ето това е. И има смисъл да го правим, защото така угаждаме на Бога. И другия смисъл на цветница е да служиме на другите хора. Бог да ни благослови. Спираме до тук. И сега ще имаме нашата групичка тук ще ни послужи, които са нагошли на гости от София. Но ще имаме една молитва, сестри, брати. Съгласни ли сме? Стана ли ясно горе-долу? Може много да говорим, но нямаме достатъчно време, че идването на Исус е много важно в нашия живот.
Какво трябва да правиш ти и аз като вярващи? Говорете на хората за Бога, бе. Говорете. Ако вие отидете в магазина и там, да речеме, видите някоя добра стока на добра цена, какво ще направите първата работа? Отиваш при съседа или съседката или колегите. Ей, сиренето е между 3,80 и 2,90 много хубаво. Нали така правиме? И те, така ли, къде? Йо, айде с турбите за сирене. А колко повече тая вест, която носиме ние? Тя е много повече от сиренето. Спасителя е близо до теб. Той е умрял за теб. Покай се, извикай към него. Той ще те благослови, той ще ти помогне, той ще те изцели вътрешно, ще успокои сърцето ти, ще осмисли живота ти. Ето това е целта на Евангелието и на смисъла на идването на Исус. Сега ще имаме молитва. Нашите чудесни служителки, виждате ги там в жълто, те след малко искат да почерпат, защото те са с цветни имена и не могат да се стърпат, да не ви почерпат, защото ви обичат, те ще ви послужат, докато, нали, ще раздадете, докато пеят хвалението. Добре? Нека да имаме една молитва. Да, искаш да кажеш нещо? Да. Дайте един микрофон, само за момент, че не се чува добре. Да. Не, то не се чува. Да. Не се чува добре. Да. Да му благодаря за избирането. Аз имам две прекрасни деца и три прекрасни внука. Пожелавам на вас. Това, което съм минал път, е бил труд, учение и труд и учение. Аз продължавам да се пожелавам, пожелавам да обичате близките, да уважавате и да бъдете винаги във вяра на Господ. И ние така. И ние така. Ако трябваше да те взимаме и така, защото ходенето на църква, вижте колко е приятно нещо, нали? Ние сега почваме да едем, след малко да се черпим, така че идвайте задължително пак. Това не е последната ни среща тук, нали? Да, кажи.